помниш ли преди година, след като се запознахме, разходката в морската градина и как чувствата признахме? Бяхме двама непознати, две тела с една душа. Тайно надявах се да вярваш от пръв поглед в любовта. Надявах се, като малко дете, мислих си и гледахте, мечтаях си, сънувахте, представях си, че двама сме. Една единствена звезда огря моята душа и това си ти. И през деня, и през нощта, година по-късно ти осмисляш моя ден, ти за мен и аз за тебе съм роден, преди без теб живях. Но те видях и осъзнах, че си сладък грях, но това не бива да ме е страх. За мен ти си това, което искам от живота, да те посвещавам този звук и тази нота. За това, което преживяхме ние с теб, обичам те завинаги, разбираш ли ме, беб?